Ден втори от духовния вариант. Тръгваме от Арментейра и имаме около 20 км по сравнително равен терен да вървим днес до Виланова де Ароса. Излизайки от Арментейра, минаваме през Рута де Педра де Агуа, което означава маршрутът на камъкът и водата. Пътят следва река Арментейра, където минаваме през гъсти дървесни алеи, махнати гранитни камъни, мостчета, водопади и всичко това придаде много магическо усещане. Все едно бяхме в приказка. Видяхме около 40 водни мелници, някои от които са реставрирани. В кафенето в края на маршрута видяхме две момичета, с които се запознахме предния ден. Касия от Лондон и Майя от Бостън. В пътя ни имаше доста земеделски площи, лозя и храсти от боровинки, диви боровинки по целия път. И цял ден си беряхме и хапвахме. Когато пристигнахме в Виланова, нямахме къде да спим, така че първо се концентрирахме да намерим 2 легла и останахме в Алберг, който е бил спортен салон. След това хапнахме и тъй като времето се оправи, не беше прекалено горещо, след това даже отидахме да направим един плаж, влязахме във водата, поспахме на плажа и даже видяхме делфини.